специално за мен тази седмица, понеделник, стартира с изпит в УНСС за мен. Не очаквах ти това място, нали? Никой не го очаква. Ако трябва да съм честна, аз самата не го очаквах, но да, сега отивам на изпит по корпоративни финанси. Стискайте ми палци. 2 изпита имам до края на месеца и 2 имам в началото на юни. Този влог не знам на каква тема ще е, просто реших да снимам, че съм в университета, защото наистина това е доста неочаквано място, но и този ангажимент трябва да отметна днес. И бях нощна, още не съм спала. Малко след изпита се прибирам да си почина. И така, сега ще ви снимам малко вайб на университет. Да ви дам сега една тайна, вече съм след изпита. Преди изпита бях на кафе с Гергана и Мария, а Гергана беше на същия изпит, само че 1 час преди мен. И ми даде малко отговори, които аз назубрих. И от 5 задачи, които назубрих, ми спаднаха 2 от тези, които тя ми беше казала. И ми пусна една логика за отговорите на въпросите, които са с определение и така нататък. Но аз очаквах да има повече задачи всъщност. Това беше драматична пауза, ако не разбрахте. Очаквах да има повече задачи, очаквах всичките задачи да ми се паднат. И бях научила и 3 от отговорите за другите и логиката включно с около тройка. Малко се притесних, като ми се паднах само 2 задачи. Без телефон влизам там, в компютърен център е изпита. И четох си въпросите текстовите, защото задачите избрах си ги по числа. Останалите 3, другите 2 ги знаех. И колко изкарах? От обща култура по корпоративни финанси. 4. Да. Икономиката все още ми помага. Защото гимназията учи в финансово-стопанска гимназия, икономическа т.е. и тя много помага. Здравейте, тук ме пристигам в София и отивам отново на ортопед, тъй като не ми понесох качеството, които доктор ми изписа и си букнах нов час. Днес е сряда, аз в събота спрях да ги пия, т.е. пих ги 3 дни. И сега ще отида, за да не споделя това и да видим как ще процедираме, ще смени качеството или не, защото много не ми понесоха на корема. Аз между другото в събота бях в Монтана, в неделя се върнах на София. Сега има вероятност петък пак да се прибера на Монтана до събота, да се върна да работя нощни смяни и в неделя вече да се прибера за 3 дни. Но ще видим, ще ви споделя как се случат нещата. Нови хапчета ми списа и получих визитка, ако има нещо следващия път да се обадя. Тръгвам си. Сега ще ви снимам бомчето. Само да ме нямам хора. Много ми е любезен доктора. Изписа ми хапчета нови, които се надявам да са ми по-щадящи за стомаха, но ще се взема и пробиотик сега. Той каза, че дори да минам на инжекция няма смисъл, защото те пак дразнят стомаха. Препоръчвам ми много силно забравих думата. Как се казваше, когато ходиш на раздвижване? Не се сещам, наистина ми изкочи думата. Така, препоръчвам ми го, но аз нямам време, защото той каза в най-лошия случай, че трябва да се прави през ден. За сега просто не знам как да го вмъкна в програмата. И ще се опитам сега, надявам се тези хапчета да ме дразнят, за да ги пия и да видим как ще е с тях. И евентуално да не се налага раздвижване. Наистина не се сещам, как се казваш. И така, сега отивам до мола да си взема хапчетата, надявам се тези да ги имат. Нещо за хапване и ще се прибирам да поспия преди нощната. Много силно се надявам да ми добрят отпуската за петък, защото искам да се прибера да ходя на другата вечер. Мале, това е много нередно да го казвам тук. Най-вероятно. И ще ви споделя как се развиват нещата. Този кратък влог ще оплаче състоянието на кожата си. Ето сега кожата. Това е след 3 дерматолози, 3 козметички, какви ли не кремове, какви ли не усилия, но 9 часа на работа с грим. Ето, това е просто, не знам, дерматит ли е, чувствителна ли е, от грима ли е, какво е, нямам представа. Аз съм след нощна и винаги след нощна, буквално първи 1 час. Положението е много зле с кожата ми.
правим заедно, наистина. Сега ще направя един анбоксинг заедно с вас. Чакайте, за да не се навиждам чак толкова. Абстрахирайте се, ако виждате котината ми дрехи отзад. Малко светлина. Чантата е персонализирана. Просто ми. Нищо, добре съм ще живея. И колко неща съм си. Чанта, такъв кашон не съм получавала. Сигурно ви е интересно. Но нищо не виждам. Това, което виждам аз, ти се служаваш, усмихни. Това е страницата в Инстаграм, която си поръчах чантата, мадам, и е ръчна изработка. Да, това е продължирано. И е персонализирано име. Оле! Ама тя е много сладка. И виждате ли? Чакайте. Оле, много е хубава. Наистина и пише Моника. Това е наистина е много готина. Много ми харесва. Аз не очаквах дали да ми хареса толкова и да ви кажа честно. Фона ми въобще не е хубав. Чакайте тук честно. На светлина. Доста по-голямо изглежда, отколкото вие виждате, но е много хубава. Много ми харесва. Абсолютно си заслужава. Малко е тежка дори, или защото има мускулна треска, но топ. Ами това е. Здрасти хора! Сега ще се гримирам за работа и през това време ще ви кажа някои неща. Сложила съм си основа за грим, само това да кажа. Приготвим си тук гримовете. Няма да е видеото тази седмица, в което отговарям на въпросите, защото просто нямах време да го заснема. Наистина, постоянно се случваше нещо. Аз честно ви казвам, имам доста какво да ви покажа, но трябва да ходя с една камера на челото или върху себе си, за да мога да ви покажа какво реално се случва. Защото всичко е толкова набързо случващо се, че аз дори не мога да го осъзная за себе си, камо ли да го заснема. В смисъл, то някои неща се случват и камерата не е в мен, или докато пусна телефона, то вече се е загубил момента. И някакси не е същото. Само секунда, защото ще забравя нещо, което ми трябва. Нека да ми трябва фондитена. Използвам ето този в момента, тъй като кожата ми е, както виждате, зле. Не знам защо. Наистина нямам обяснение за това. Така както и да е. Тази седмица, например, ето сега ще ви разкажа една случка. Малко ще да променя ъгъла. Отивам в Еконт Монтана онзи ден преди да се прибера на София, да си взема две пратки, които бяха много малко слагам от този фонтен, защото е адски покривен и когато сложим много просто става като маска и не мога да го разнеса и го изтривам и така нататък. С гъбичка го разнасям, т.е. Отивам аз в Еконт за две пратки и те бяха бански и панталон. Панталона исках да го пробвам. Аз в принцип нищо не пробвам. Винаги взимам и си ги пробвам вкъщи, но просто ще ми е по-удобно, ако го пробвам и реша дали ми харесва как ми стои и направо да го върна. Платих всичко точно и си оставям на бюрото при момчето, което ме обслужи, слънчевите очила и телефона. И отивам да пробвам. Ето сега всичко се закрива. Горе-долу. Отивам да пробвам. Влизам си аз в пробната. Пробвам си панталона, всичко точно, излизам и решавам, че си го взимам. Няма да го връщам, остава си за мен. Отивам да си взема телефона и слънчевите очила. Аз съм сигурна, че телефона е бил в мен, защото платих с него с карта. Може да не ви снимам цялото ми гримиране, между другото, а накрая ще покажа как се е получил грима ми за работа. Както и да е. Отивам и телефона ми го няма. Просто го няма, само слънчевите очила са там и аз тръгвам за София. В смисъл, веднага след това тръгвам за София. Оказва се, че човек след мен си го е взел, момчето се обади и човека буквално за 5 минути ми го върна. Но ето такова нещо, как да ви го снимам, например. В смисъл, аз откъде да знам, че ще се случи това нещо, че да пусна камерата или реално телефона, който всъщност взеха. Няма, че въпреки че да ми направи скрита камера на човека. Нали, той го върна и аз си тръгнах за София и всичко беше успешно и наред. Но е такива ситуации, например, имам, които не мога да ги снимам и да ги пресъздам, ако не ви ги разкажа. Знам, че е по-интересно, когато виждате нещо, но аз просто не знам как да ги снимам, след като да. Този ъгъл ми харесва повече. След като се прибрах на София, тук карам нощни смени, опитах се да направя някакви маневри да се прибера в петък на Монтана, но не успях да ги направя. В крайна сметка си останах на работа. Днес събота карам си нощна смяна и си отивам на Монтана след това. Така време за коректор първо, течните, след това всичко останало. Так имаше нещо. Утре си отивам на Монтана, 3 дни и половина, горе-долу 4 ще съм там, тъй като имам и часове всички дни, в които съм там. Утре даже най-вероятно много се надявам сутринта да успея да си тръгна на време, за да отида първо до вкъщи. Е, така оставам на работа. Шегувам се, разбира се, няма да остана така. Честно казано, много съм изморена от този целия грим. Искам да се приключи, но заради пъпките, които не спират да излизат, се гримирам и дори когато не съм на работа, защото не мога да се гледам така.
една от гримьорките ми каза, че най-вероятно съм изморена и просто имам нужда от почивка и затова се случва това цялото нещо, защото аз 6 месеца нямах никакви пъпки от грима. Просто сега ми се натрупва. И така, общо взето. Какво друго се случи тази седмица? Вие ще видите, ходих на изпит, взех си го с четворка. Аз, да ви кажа честно, понякога доста си обърквам кой ден сме, коя седмица, защото постоянно, в смисъл такъв, толкова бързо се случват динамични неща, че не мога да хвана края, кой месец беше, коя седмица, кой ден, колко часа, с нощни смени, сутрешни смени, автор смени, салон, нагоре, надолу. Нещо важно, от неделя, ето вижте ли как превключвам, аз не мога да се набера мислите. От тази седмица, от понеделник съм на режим, тъй като другия месец ще ходим на море с приятелка на Гърция и решихме, че искаме да сме още по-във форма и тя първо почна режим, аз малко изкопирах от нея и режима ми е супер ниско въглехидратен, даже почти без въглехидрати и на фона на целия ми график сега гладувам общо взето, защото той си е пълен глад този режим. Но да ви кажа, за една седмица доста виждам резултати. Така поизхвърлих вода всъщност, защото не мога да зомне за една седмица, това е ясно. Но се чувствам доста по-добре, доста по-лека. Пия си хапчетата за крака, защото и това ще видите в това видео, които ми изписа ортопеда, при който ходих за втори път, тъй като първите хапчета много ми дразнеха стомаха. И общо взето така, смисъл, нещата се движат наистина. Нещата се движат. Дори това казвах на една приятелка, че честно казано, на моменти малко ми е трудно да се знае, че на мен ми се случва всичко, което ми се случва. Гледам си, когато съм в София, виждам борда, който е тук срещу мен сега и вече поставям и свои снимки, защото аз, честно да ви кажа, не спирам да си го актуализирам от началото на годината. Постоянно си добавям някакви неща, особено неща, които са се случили. Днес мога си принтнах снимки, има една машина, която ги принтира и такива малки. Си принтирах едни снимки, които искам да са на него реално. И общо взето да, така. И смисъл, виждам как се случват нещата и дори не мога да ги асимилирам. На мен ли се случват? Наистина ли това? На мен? Да. Има неща, които не са както съм ги мислела или са неочаквани и така нататък, но хора много е важно да не се отказвате от това, което искате наистина, да се борите за целите си и въпреки какъвто и да ви е режима, всичко е постижимо. Аз да ви кажа честно, хора, които мрънкат, не ги разбирам, защото в крайна сметка всичко си зависи от нас. Винаги имаш начин да измислиш нещо. Понякога нямаш време, наистина, но ти ако нямаш време, значи твърде много правиш неща и действаш за постигането на целите си. Но ако имаш време да седиш и да мрънкаш, значи имаш време да станеш и да действаш, нали така? Затова с мрънкане нищо не става. Може би понякога и моето е прекалено да не спирам и толкова много днеска, например, след нощната не спах, за да отида на тренировка, за да не го мисля. Може би и аз прекалявам, въпреки че внимавам как тренирам заради крака сега. Но честно казано, не ми се спира. В смисъл, когато започнеш да виждаш как се материализират нещата, които си искал, не искаш да спираш. Нормално. Общо взето това е с мотивационните неща. Не искам да ви надувам главите в никакъв случай. Просто исках да се включа, за да има някакъв завършек това видео. Честно казано, последно казвам и това нещо, защото за мен е важно. Топ пудрата, която взех от Германия. Сте видяли във влога, ако сте го гледали. От Германия. Другото, което искам да кажа е... може би последните два влога да не са мега интересни и така нататък. Това не значи наистина, че на мен не ми се случва нищо интересно. Просто малко времето наистина не ми стига да заснемам всичко, но се движат нещата, които искам. Това ви го казах вече, както и да е. Така, може би не са ви били много интересни двата последни влога, може би този няма да ви е толкова интересен и да избухне, но аз искам да съм постоянна, защото ми харесва да го правя това, харесва ми да снимам и просто знам, че това в момента е период, в който съм малко зациклила от към креативността си и от към влоговете и не ми остава време, но понякога и живия живот изисква да му отделим повече време, освен социалния YouTube пространството, въпреки че си движа страницата в Instagram, в Facebook, работната, качвам някакви неща, гледам да поддържам всичко. Но понякога сам човек не може да се справи с всичко и така. Наистина влагам всичко от себе си. Благодаря много за разбирането, благодаря много за вниманието. После ще се включи само да ми видите крайния резултат от грима, защото сега не ми е много удобно да снимам и да се гледам. Просто искам да ви кажа тези неща, но нямам в друго време, в което да го направя и така. Пък и времето напредва и закъснявам. Но ще ви снимам накрая финал. Така, това не ми е финалният грим за работа. Нямам мощна линия, но сега нямам време да си я направя. Червило нямам все още, но направих основата и те само ще ме довършат в работата, като седна на грим да ми крият и татусите. Общо взето е това. Ако мога там малко ще ви снимам и ще си снимам грима накрая да видите как съм с косата. Вие виждали сте ме, но нищо, ще се опитам да ви снимам я там. И общо взето е това. Пак ми се виждат пъпчиците малко, но това е положението. Все пак съм красива отново. И така, благодаря ви за вниманието. Мисля, че това е най-добре завърших за това видео сега. Утре сягам багажа, който е почти готов. Искам да ви покажа само
тази кочина, но трябваше да пусна още една перална и дрехите ми съхнат буквално. Те тия не са мокри, а са почти влажни от вчера са, но не искам да ги прибирам в гардероба. Както и да е, сега защо ви занимавам с битовизми? Това не е влог за битовизми. И така, много благодаря наистина за вниманието, много се радвам за разбиране, много се радвам всъщност, че гледате видеята ми, въпреки че може да не ви предлагам всяка седмица супер интересни неща, пътувания и така нататък, въпреки че аз не спирам да пътувам. Оценявам факта, че ме гледате. Благодаря за разбирането, че може би сега не е най-интересното в този период, но предстои лято и ще е интересно. И така, пожелавам ви да бъдете щастливи, да бъдете усмихнати, да бъдете здрави. Всичко най-хубаво ви пожелавам. И до следващата седмица, не знам каква ще е темата, Q&A ще си направя тогава, надявам се да има време. И така, ако нещо изникне извънредно, кой знае. Добре, това е от мен. Благодаря ви отново за подкрепата, разбирането за всичко. Аз отивам да работя, да раздам карти за Blackjack.